И старт. Изстреля се Йовчев от старта. Изстреля се, успя, въпреки че беше в по-неизгодна позиция да влезне първи в първия завой. Да, много добър старт на Николай Йовчев. След това скочи тройния скок от вътрешната страна. Много добре взе първите части на обиколката, но ето Теодор Тотев е плътно зад него. Той няма да се предаде лесно. И двамата са много бързи. Според мен Веско си пролича силния мотор на старта. Просто няма шанс, според мен, 250 кубиковия мотор пред 450 кубиковия в този старт. Да, така е, когато пилотите карат на 100% и дават всичко от себе си и не правят грешки, просто колкото и добре да стартира Теодор, ако Николай стартира перфектно, няма как да го изпревари до първия завой. Но той има възможността да завива доста по-бързо и неговия мотор е доста по-лекичък, така че нищо не е решено все още. Виждаме, че се спазва дистанцията. Съвсем леко е големил Йовчев. Много харесва той от вътрешната страна този завой, който наблюдаваме. Може би най-бързия взима от всички състезатели. Но ето виждаме, че все още той има малко проблеми на рулетката в началото. Губи ритъм. Губи ритъм, Теодор Тотев е плътно зад него. Може би още малко го доближи. Ще го пресира. И може би ще станем свидетели на грешки от страна на Николай Йовчев. Трябва Теодор Тотев да даде всичко от себе си. Малка е дистанцията. Да, една грешка от страна на Йовчев ще позволи на Теодор да се доближи опасно близо до него. Но да видим дали ще може да се подложи на такова напрежение Йовчев. Все пак много е бърз той, доста спокоен. Въпреки че прави грешки на рулетката, през останалата част от трасето е много бърз. Изключително рано отваря гъста на всички завои. Но дистанцията между двамата се запазва. Не успява Йовчев да дръпне напред, за да може да кара спокойно. Ще успее ли да издържи Теодор Тотев на това темпо? На близо 10 години по-младия си. Бутна една бала на завоя след двойния скок Йовчев. Ето, следите на трасето я прибират. Явно и той дава максимума от себе си, използва цялата ширина на трасето. Какви завои за Йовчев. Но ето, винаги в началото на рулетката Теодор Тотев е на едно и също разстояние от Йовчев. Явно има места, където Йовчев е доста по-бърз от Тотев, но на други пък Тотев наваксва.